Достана да съм бавно. Абе, не искам. Да видим как снима той нещо. Абе, не бе, искам. Искам да му снимаш и да му качиш горе на Фейсбука. Добре, бе. Айде. Не те казвам се. Направи едно на живо да видим кой ще навида чу. Аз съм завиждам. Малко там и ние. Сега да си на газа. Кой е аз? Аз ли, мой? Просто си виждаш аз маймна с очилата. Торе, Аз си. Варна ли съм вече? Аз си. Майни ти Русе. Русен БГ, махай го. Да. Ще го мага. Какво пушиш там? Абе, травичка си пуша, брат. Какво да правя? Живота е такъв. Трябва да процелееш.